Добър вечер, уважаеми зрители! Започва Сделка или не. Ето какво се случи в предишният епизод. В петък гледахме играта на Милена от Кричим. Милена стартира с кутия с 10 стотинки, но след като няколко пъти си смени кутиите, си тръгна с 1000 лева. На нейно място в играта влиза Иво от Плевен. Иво смята за себе си, че е хиперактивен и непостоянен. Пълен е истории и знания, които обаче не прилага. Фен е на плуването в открити води, отлично помни имена и телефонни номера. Казва за себе си, че често е нетактичен и бързо минава на ти. Но това го прави без да засегне събеседника си. А сега да видим, сделка или не. Добър вечер, дами и господа! 8-ми сезон вече е в разгара на Сделка или не. 24 участника, 24 кутии. Нищо друго не ни остава, освен да започнем. Но преди да започнем, искам да ви кажа нещо, което може да промени вашия живот за винаги. За винаги. Това е билета на Националната лотария Сделка или не. С този билет на момента може да спечелите до 100 000 лева. Или регистрация за участие в специалните игри Сделка или не. За половин милион или 1 милион лева. За да се снабдите с този билет, трябва да го потърсите в търговската мрежа на Националната лотария. Сега при мен ще дойде Христо Атанасов, защото той вече си е купил такъв билет. Искам да видя каква е неговата печалба. Христо Атанасов! Лице, здрасти! Здрасти. Как си? Благодаря, добре. Гледам, че имаш билет в джоба. Да. Много ми е любопитно този билет. Какво печели? Този билет, дами и господа, печели точно 25 000 лева! 25 000 лева! Лицо, откъде го купи този билет? Бензиностанция Петрол, Велико Търново. От Велико Търново бензиностанция Петрол. Как го реши това? Зареждаше бензин и каза да си взема един билет. Да, зареждах гориво и взимах билет. И този билет ти донесе 25 000 лева. 25 000 лева! Прибираме го в джоба. Защото той си е твой и трябва да си вземеш парите. Но в Сделка или не, пари даром не даваме. Ела да ми помогнеш сега. Застани тук, защото ти си късметлия. И дано направиш някой друг късметлия за 100 000 лева. Тук тази вечер Сделка или не. 24 участника. 24 кутии. Кутиите в Сделка или не? Ице, 24 участника, 24 кутии. Един от тях трябва да излезе да играе. Всеки сам си е изтеглил кутията, така както ти сам си изтеглил твоя билет. Сега, понеже си ми дошъл на гости, ще поработиш малко. Ти си късметлия, ще направиш един от тези 24-ма късметли. Натискай бутона да пуснем компютъра. Ето ги, всичките 24 имена се бъркат в нашия компютър. Готов ли си да натиснеш бутона? Да. Може да си готов, ама и аз искам да участвам в избора. Няма лошо. Затова взимай ръката, моята ръка взимай. Взимаме двете ръце и на 3. 2. Искате да кажа 1? 1! О, харесвам златни пясъци! О, харесвам златни пясъци! Ончо! Идвай, Ончо!
Така, не бързай, ще я нагласим. Поздрави първо този, който те изтегли. Благодаря. Желая ти успех. Ончо, честито на тебе. Изчакай малко. Сега искам силни аплодисменти за чек от 25 000 лева. Ице, този чек е за теб и внимавай как харчиш. 25 000 лева са сериозна сума. Дано ти свършат добра работа и продължавай да играеш с билетите сделка или не. Силни аплодисменти за Христо Тарасов. Уважаеми зрители, вие също продължавайте да търсите билетите на Националната лотария в търговската мрежа на Националната лотария. Билета сделка или не може да промени вашия живот. За винаги. Ончо, сега с теб. Готов ли си да започваме играта? Да. Знаеш какво става? Един въпрос, Не отговарям. един верен отговор и играеш напред. Тебе играе ли ти се? Или... Играем се, да. Еми, като ти се играе, давай отговаряй на въпроса. Добре. Що не отговаряш? Няма въпрос. Точно така. Въпросът за Ончо от Златни пясъци. Кое реалити започна вчера по Нова телевизия? Big Brother, X Factor или Марс и Венера? Вие, брадър. Big Brother, значи ти си играе? Да. Гледахте ли вчера Big Brother? Това, всички сме фенове на Нова телевизия. Страшен сезон ще бъде. Ончо, мога да ти кажа, че това е верният отговор. С което ти се гарантира място като финалист тази вечер, сделка или не. Обърни се към нотариус Филипов. Добър вечер, нотариус Филипов. Добър вечер. Добър вечер. Как сте тази вечер? Тази вечер съм добре, защото ми беше скучно събота и неделя, като нямаше сделка или не. Разбирам. Разбирам. А Big Brother гледахте ли? Да. 24 кутии? Ончо, 24 кутии, в тях има суми от 10 стотинки до 100 000 лева. Проверил съм всички кутии и лично съм ги запечатал. Има и две хикс кутии. Едната жълта хикс кутия има суми в нея от 100 лева до 5000 лева. А в червената хикс кутия суми от 5000 до 100 000 лева. Желая ти успех. Питай. Питай, какво има в червената хикс кутия? А какво има в червената хискотия? Това ще разбереш по време на играта, след като отвориш 13-та кутия. Добре. Не, Ончо няма да ни каже. Ончо, отваряш първо 6 кутии. След първата оферта на банката ще разберем какво се крие, каква сума има в жълтата хикс кутия. Ако стискаш и втората оферта на банката, и третата оферта на банката, и до тогава не си отворил червената хикс кутия, ще разберем какво има и в червената хикс кутия. Готов ли си да започваме играта? Да. Играта на Охарес от Златни пясъци. Сделка или не? Започва! 23 кутии са пред теб, 24-та е при теб. Първите 6 кутии, първата оферта на банката, ако отвърлиш и не си отворил до тогава. Жълтата хикс кутия, ще разберем какво има в нея. Ончо, с коя кутия започваме? Тошко и Тихомир номер 1. Кутия номер 1 от Тошо и Тишо. Тишо, какво има в кутията? Кутията не знам какво има. Румен, обаче като за начало на седмицата, Ончо, пожелавам ти много късмет и дано тук е първата синя сума да отворим. За 10. Айде, отваряй. Айде, сега ще Айде, видим. синя сума. Айде, 10 стотинки. Айде. Ама не. 10 000 лева. Ти за колко пари си дошъл? Има ли някаква така конкретна сума, нещо подредено? Горе-долу за толкова. Защо горе-долу за толкова? Точно толкова ли ти трябва? Защото пътя до голямата победа е стъпка по стъпка. За мене. Добре. Голямата И победа... точно една такава малка победа е една стъпка към голямата победа. Тоест, ако предложи банкер 10 000 лева, Да. много ще се замислиш. Обаче ще погледнеш преди това какво има в играта. Разбира се. Добре. Втора кутия. Номер 2.
Кутия номер 2. Мира от надежда! Знаех си, че така ще ги въртиш. Знаех си! 20 стотинки! Знаех си! Следващата кутия е номер 3. Танчето от Кючук, Париж. Или, може би, бъркам. Номер 4. Кутия номер 4. Мими, да видим. Браво! 50 стотинки! Чакай да си спомня. 20 стотинки в кутия номер 2. 50 стотинки в кутия номер 4. И според мен 10 стотинки в кутия номер 3. Така си мисля аз нещата, ама отде да знам. Да, това си е твоята игра. Ти играч ли си? Сега ще разберем. А сваляч ли си? Кой мъж не е сваляч? Да. Всеки обича в листа. Мислил ли си да участваш в Big Brother, Big Brother? Ходил ли си по кастинги по такива неща? Преди години, да. Ходи на кастинг? Ходих, да. На кой кастинг? За кой Big Brother? За първия Big Brother. 2003-2004 година. И що не те избраха? Казаха, че съм луд. Що такива хора трябва да... Значи трябваше да те изберат? И не ме избраха. Добре, ето вече пък имаш късмет да се проявиш в сделката. Обаче сега като те гледам какъв си тих и чук, изобщо луд не ми изглежда. Виж обаче, Жоро ми изглежда перфектно луд. Да, той е касапин. Той е касапин. Добре, кутия номер 6 ни да отворим. Защото не мога да отвориш 3. Не мога да отвориш 5. Не я отваряй, моля ти. Жоре, какво мислиш, че има в кутията? Според мен от хикс кутиите някои от двете. От хикс кутиите? Добре, кутия номер 6 след кутията? Да. Не искаш да се откажеш? Не. Добре. Така е зле. Ма ти не мога да пазиш тайна, ама ела. Ела, айде. Айде, внимавай сега. Отварям я. И трябва да видиш какво има. Видя ли? Не. Що не си видял? Отвориха хората. Добре, чакай да видим. Сега и аз видях. Ти видя ли? Да, малко. Отваряй. Жоро да направи нещо хубаво най-накрая. Сега, няма ли да го целунеш? Веднага. Айде заедно да победим банкера. Ето, виждаш, играта ти се развива много добре. Само 10 000 лева си отворил. Аз ти помагам, Жоро ти помага, Мими ти помага, Мина ти помага. Всички искаме да ти помогнем. То няма такъв, който да не иска да ти помогне. Има ли въобще някой, който иска той да си ходи с 10 стотинки? Банкер много трудно се побежда. Банкер е единствения, който иска да си тръгнеш с 10 стотинки. Знам. Кутия. 7. Кутия номер 7. Твой в кутията? Не знам нещо. Не искам да го подвеждам изобщо, защото той е голям пич. И само успех. Дано да е синьо. Искам да е синьо. Да изпеме тогава. Нека да е синьо, само да е синьо. Аре, отваряй синя кутия. Аре, отваряй синя кутия. Айде! 10 лева! 10 лева! Браво! Вече почвам сериозно да се замислям за кутия номер 3 и кутия номер 5. Значи в едната би трябвало да има 10 стотинки, в другата кутия би трябвало да има 5 лева. И като гледам 5, абсолютно си отия за 5 лева. Това е моето мнение. Никога не дай да го взимаш на сериозно. Но за 3 си мисля, че има 10 стотинки. Последна 6-та кутия. 13. Кутия номер 13. Защо бързаш? Не моля да му кажеш, не отваряй кутия номер 13, тя е фатална. Що не можеш? Не мога. Защото мислиш, че вътре са 10 стотинки, затова ли? Добре бе, Ончо, имаш ли любими числа? 13 не се ли включва в списъка на задраскващите си? Аз съм роден петък 13. И как ще го отвориш, ти си луд човек? Ти в момента си луд човек.
И аз ще ти го кажа заедно с кастинга на Big Brother. Ти си луд човек, ако отвориш тази кутия. Значи вътре със сигурност има 10 стотинки, защото си роден петък 13. Обаче просто не трябва да я пипаш. Не трябва. Но ако искаш да я отвориш, сега е момент. Сега е момента. Сега е момент. Да. Сега е момент. Обърни се. Обърни се с гръб, не гледай. Обърни се. Обърни се. Обърни се. $63,636 лева. Твоята рождена дата. И го питах, Михем. Ама той не може да ти отговори. Аз единствено какво ти казах? Рождената дата петък 13, 10 стотинки. И ако ме беше послушал, 63,636 лева щяха да бъдат в играта. Добре, а що не си... Абе, как... Добре, как да не си играеш с рождената дата? Аз това не мога да те разбера. Петък 13 си роден, ма ти си... Кърък от всякъде. Не винаги. А можеш да бъдеш такъв късметлия с тази сума. 63 000 лева, как ти се наместват? Супер. Добре, ти за колко пари работиш? И какво работиш най-важно? Аз нямам фиксирана сума при мен. Работя като брокер във фирма за недвижими имоти. А преди това какво се занимава? Преди това имах пункт за изкупуване на черни и цветни метали. А и откак вкараха квотите, откъде е това метал и така нататък? Да, всичко приключи там. Що, вече не мога да се гепи метал и да се кара в пункта, така ли? Откакто стана законно, спряхме да работим, така ли? Пазара беше много нестабилен. Просто като цени на изкупност, изключително нестабилен. Тоест днеска много високо, утре много ниско. Именно, да. И ти го купуваш високо, пък утре го продаваш. Все едно играеш на борсата постоянно. Много си се променил от кастинга за Big Brother. Вече не мога да кажа, че си луд. Много равновесен си, много сериозен. За семейство мислиш? Вече съм семейен. Какво значи вече си семейен? Отскоро? Тогава не бях. Какво значи семейен? Женен? Да, имам съпруга, дете. За 6 години. Съпруга става въпрос. Подписали сте в гражданското... Не. За вечни времена и Не. Искаш да кажеш, гадже, направил си дете и... Всичко започна с една пробация, да кажем. И за 2-3 месеца... Престои оферта на банката. Ако отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 4 кутии, но преди това ще разберем какво има в жълтата хикс кутия. Да, господин банкер, добър вечер. Интересно ви беше. Да. Ама и вие сте си изхвърлили 63 636 лева. Как па ви дойде тази сума? Харесват му шестиците. Защото вече за деветки не става. Да, разбирам ви. Специално за Ончо? Да. Ама вие откъде знаете, че Ончо ще играе? Предчувствие. Всъщност, да ти кажа, тези 63 000 лева, 636 не са били за тебе. Явно, да. Очаквал е да играе Мина. Да. Разбирам ви. Прави се като Big Brother. Седи и командва нещата отстрани, защото всичко виждал. Да, господин банкер. Да ви кажа, господин банкер, че надали може да виждате всичко, защото очилата сутринта ви останаха в колата. Да, по интуиция. Да, по интуиция. Благодаря. Знаете ли, че не може да напишете 5000 лева? Да, ще помоля. Да. Ще помоля нотариус Филипов да запише. Нотариус Филипов, запишете, офертата на банката е 5000 лева.
Защото банкера не може да си води записките в момента, без очила не му върви. Няма сделка. Чакай, не съм те и попитал даже. Гледай, 7500, 12500. Всъщност за това ли казваш няма сделка? Искаш да изкараш малко повече пари към 10 000 лева? Да. Добре, първо инструкция, за да съм наясно, че знаеш какво правиш. Ако кажеш има сделка, трябва да натиснеш бутона. Тоест, ако искаш да приемеш тези 5000 лева. Да. Ако кажеш няма сделка, трябва да затвориш капак. За да разберем, че ти се отказваш да натискаш бутона. Ясно ли ти е като бял ден? Да. Натисни бутона тогава. Няма сделка. Шест кутии. Първата оферта на банката. В тези 6 кутии отвори червената хикс кутия, в която имаше 63 636 лева. Какво ли има в жълтата хикс кутия? Сега, на този момент, ще трябва да разкрием какво има в жълтата хикс кутия. Рекламите по Нова телевизия. Скъпи приятели, ето ни след рекламите по Нова телевизия, тук студиото на 8-ми сезон на Сделка или не. 24 участника, 24 кутии, 2 специални хикс кутии. Червената хикс кутия вече отворихме. В нея имаше 63 636 лева. Какво има в жълтата хикс кутия? Ето сега ще разберем в играта на Ончо от Златни пясъци. Да видим какво има в жълтата хикс кутия. 4990 лева! И двете хикс кутии има страхотни суми. 4990 лева, а другата, която вече е в миналото, е 63 636 лева. Предстои ти да отвориш нови 4 кутии преди следващата оферта на банката. Ончо, с коя кутия започваме? 11 Ангелика, ето поле. Енджи, кутия номер 11. Енджи, отвори. 300 лева! Коя е втората кутия? Четирнайсет. 14. Мария Бургас. 14. Мими от Бургас, кутия номер 14. Мими с усмивка. С усмивка. Искаме синя сума. 5 лева! Ончо от третата кутия. 15. Кутия номер 15. Венко, да ти кажа, ще ти отвори червена сума. Така, като го гледам, направо е готов да ти отвори червена сума. Венко, какво мислиш, че има вътре? Мисля, че има жълта сума. Няма жълта сума, червена сума и това са 15 000 лева. Ето виж, 1, 5, 15 000 лева. Щом казваш. Отварям. Добре, Щом се доверяваш на мене, какво има в кутията, как ще играеш твоята игра в сделка или не? Ще си играя сам. Как сам? Е така. Ти каквото си решиш, да. това е. Добре, Добре, любими числа ще използваш ли? Не. Всичко, какво ти дойде на момента? Да. Добре, хубаво. Сега, според тебе, трябва ли да отвори кутия номер 15? Що ме решил, да? Да, добре. Да отворим кутия номер 15. Давай. Венко, можеш да помогнеш. Решението си е изцяло негово. Така е. Решението е изцяло негово. Но вместо ти да помогнеш и да ме подкрепиш,
Сега едноминутно мълчание в памет на 100 000 лева. А сега играем за 50 000 лева! За 50 000 лева! Ончо, 50 000 лева са още в играта. Обаче, лошото е, че ти предстои да отвориш още една кутия. Божидар 16. Ямбол. Погледни номер 16 или кажи, смяташ ли, че в тази кутия наистина има синя сума? Да, смятам. Отвори кутия номер 16. Отвори кутия номер 16. Щом смята, че има синя сума? 20 лева! Обеден! Ончо! 20 лева предстои оферта на банката. Ако отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 3 кутии. А те сините суми почти не останаха. Всъщност има 2 кутии, една жълта, идеално ще се получи. Да, господин банкер. Разбирам, господин банкер. Разбирам, много добре разбирам. Благодаря ви. В това положение оферта на банката е направо жестоко добра. Оферта на банката е смяна на кутиите. Ще сменеш ли или да затварям капака? Мога ти помогна. Какво си решил да направиш? Ти ме посъветвай, да. Ако смяташ, че тук има 50 лева, смени. Ако смяташ, че тук са 50 000, не смени. Какво да ти кажа повече? Давай. Давай, каквото си решил, това ще те подкрепа. Давай, каквото си решил. Няма сделка. Няма сделка, силни аплодисменти. Силни, 50 000 лева са тук. Не риши ми на пари. На пари ми не риши. Обаче имам странното усещане, че ми мирише на метални пари, разбираш? 3 кутии за Ончо, силни аплодисменти, да го подкрепим. 3 кутии. Ончо, 3 кутии, кои са тези 3 кутии? Давай. 20 Сълзица София. Сълзица от София, кутия номер 20. С 50 лева в нейната кутия. Сълзице. Сълзице, Сузи, сладка, отваряй. Отваряй, не искаме да плачем. Не искаме 50 лева! 50 лева! Уоп! Добре, Ончо. Ако отвориш кутия номер 3, нещата ще ти се получат идеално, но ти не. Искаш да я пазиш. Пази я. Коя кутия да отвори? 24. Мариан. От малките се качваме към големите. 24, Мариане, какво има в кутията? Според мен е червена кутия. Ето, виждаш, и само ни объркваш играта и ни разваляш кефа. Дайте да отворим тогава. Само ни разваля кефа. Той си избрал 24, вместо да кажеш тези стотинки. Аре, най-много 100 лева. Ти какво? Червена кутия. Сега го върна пак да отваря тройката. Всъщност, коя кутия ще отвори? 24, Мариан. Стой! Трябва да мина от тук, за да е синя, защото Мариан винаги бърка. Винаги бърка. Давай, 10 стотинки, 10 стотинки, 10 стотинки, 10 стотинки, 10 стотинки. 10 стотинки! Добре, много добре се получи. Виждаш ли? Ама знаех си аз. Трябва да ти помагам да отварят кутиите, защото иначе няма да стане. Сега да отивам ли при танчето или да изчакам още малко с нея. Все пак, тая е третата кутия. Там си тя дълбока резерва. Тя тежка резерва. Добре, защо дълбока резерва? 3 да не е жената, нещо рождената дата. Или на детето, момче или момиче? Жена ми, тя е от Пловдив. Да, и ти за това пазиш танчето, разбрах. И двете са симпатични, лъчезарни, но причината е друга. Добре, дай кажи защо пазиш тройката. Защото съвпада мое число по нумерологията, по изчисляване на нумерология. И някакъв сантимент така е към тройката. Добре, коя е? Третата кутия преди офертата на банката. Последната кутия. 23, Марин. Кутия номер 23. Марин от Западен парк. Марине,
Марине, не съм ти объркал името, не ме гледай така. Не, аз вече се бъркам, чакам да кажа Мартин. Сигурен ли си? Абсолютно. Дай. Не де. Дай. Изчакай малко. Не, няма. Ела се отвори. С Жора двамата искаш ли да отворя? Дай. Айде с Жора двамата. Той като пипне малко лошо става. Какво става? 1, 2... Чакай. 3. Няма да пипаш повече кутии. Няма да ги пипаш. Жоро! Гледайте ги! Ма той ти каза, остави я кутията. Той ти каза, остави я. Той самия ти го Тя каза. не е моята кутия. Моята е тук. Трябва да отворя. 5 ли е твоята? За сега да. Добре. Престои оферта на банката. Какво ще предложи банкер? Дали ще даде много пари? Или може би ще се стисне? Ето сега ще разберем. Да, господин банкер. Разбирам ви, господин банкер. Искате да помислите малко. Добре, помислете. Въобще не го разбирам. Но това е друга тема. Да, слушам ви. Да, внимателно ви слушам. Да, разбирам ви. Добре, благодаря. Ти каква оферта очакваш? 8000 лева. Много добре. По-висока? На това, което... По-висока от 8000 лева? Ти по-висока от 8000 лева си я взел с 300. С литърци. Да. Оферта на банката е 5000 лева. Искаш да ти кажа дословно какво казва? Взима ги и си тръгва. Всъщност да ти кажа, сега като разсъждавах върху оферта на банката, според мен би трябвало да я отвърлиш. Защото шанса да се тръгнеш с 5000 лева е достатъчно голям. Първо, имаш оферта от банката от 5000 лева. Второ, 5000 лева са в играта. Трето, 2, 4 суми са по-високи от оферта на банката от 5000 лева. И четвърто, жълтата хикс кутия е с 4990 лева. Сделка или не? Има сделка. Има сделка за 5000 лева. Има сделка за 5000 лева. Сега само едно нещо си мисля. Какво има в кутия номер 5? И аз. Ако в момента в кутия номер 5 има 100 лева, Ще бъда много доволен. обаче ако в кутия номер 5 има 50 000 лева. Каква ще бъде играта? Ще разберем веднага след рекламите по новите. Добре, защо прие 5000 лева? Това не мога да разбера. 5000 лева може да ги вземеш в кутия. 4990 лева е жълтата хикс кутия. Това означава 2 пъти имаш възможност. А на всичкото отгоре 7500, 12500, 15000 и 50 000 лева са в играта. 3 кутии, за да видим как ще се развие. Кутия. И моля те, играй така, както би играл. Коя е кутията? 17 Вера Монтана. А сега може да ни кажеш и стратегията, с която си излезнал. Нямам стратегия. Защо отвори рождената дата? Кутия номер 13. Ако имах стратегия, нямаше да я отварям. Ще я запазя. Значи имаше стратегия.
Имаше стратегия с кутия номер 1, след това с кутия номер 2, след това прескачаш тройката, отиваш на 4, след това тръгваш към финала, 24 и нататъка. Не, търсих някаква логика, че примерно ако са червени сумите, са поредни по 2, по 3, случило се и 4, 5, 6, една след друга да бъдат и после започват сини. Миначе имал си стратегия, Ончо. Ясна и точна стратегия. Само дет се прецака с рождената дата. Кутия номер 17, Верчо, отваряй. Отваряй! 2500 лева. Дори не си заслужава да пляскам. Защото в момента, ако беше отворил тази кутия в играта, ще стане идеално коя е втората кутия. 18, Петко Сливен. Петко Сливен, кутия номер 18. Петко, голяма, червена, сума, отваряй. Не, 1000 лева. Давай, третата кутия. 22, Лидия. Що нещо ми подсказва, че тази кутия нямаше да отвориш? Нещо ми подсказва, че 3, 22 и 12 нямаше да ги отваряш. 12 и 3 нямаше да ги отворя. Добре, направи го така, но отваряй 12 и 3. Няма 20. Кутия номер 22. Отваряй ли да видим какво има при теб? Ето ги, 5000 лева. Какво има в кутия номер 3? Какво има в кутия номер 12? Това е ключовото. Сега ще да предстои оферта на банката. Да видим какво би предложил сега банкера. Да, господин банкер. Разбирам ви, господин банкер. Сега ще ти предложи смяна на кутиите. Щеш ли да смениш кутия номер 5 за кутия номер 3? Още не. Или за кутия номер 12? Всъщност не знаем защо си оставил 12 и 3. Защо си ги оставил? 3 разбрах, 12 не знам защо. Интуиция. Нищо повече. За 12 интуиция. Чиста интуиция. После заради тази интуиция да си нямаш да справи и вкъщи. Аз съм се подсигурил с 5000 лева. Защото тя се казва интуиция, нали знаеш? Добре. Оферта на банката изчезва, нови 3 кутии. Кои сте? 19. Кутия номер 19. Добри от Будапеща. Добри, какво мислиш има в твоето? Жълтичко ми се струва, но на този етап на играта може и червено да е вече. Отваряй, щом ти се струва жълто. Отваряй, въпреки че ни трябва червено. Червено, Ончо, яд ме, бе, човек, яд ме, виж. Виж 7500, виж 12500, виж 15 000, виж 50 000, виж 4990. Дай потърси пак, къде има червено, отвори тия червени. Коя е кутията? Аз продължавам да търся сините обаче. Айде да обърнем нещата. 12. Няма ти дам. 3 12 няма ти дам да ги пипнеш. Гледай си работата. Не си честен пред себе си, пред мене, пред участниците, пред зрителите. Не мога да ги отвориш тия 2 кутии. Ти каза, че щеш да ги оставиш на финал. Да отворим и червени. Тогава що прие пари? Що прие оферта на банката, като си сигурен, че там има червено? 21. 21. Марат, отваряй. И там ли е жълто? Червено. Добре, хайде. Марат, страшно ти отива на тениската. Я отвори да видим пак. Страшно гледаш червено, идеално му се получава. 15 000, 8. Кутия номер 8. Иво от Плевен, кутия номер 8. Ивчо, отваряй. Ивчо, отваряй. Браво! Тя това да ти бъде друга играта. Ти 3-12 нямаше да ги отвориш. Така или иначе. Господин банкер. Разбирам ви. Да. Значи в момента мога да ти предложи 8000 лева. В момента. Но смята, че няма да бъде честно към тебе, защото ти харесваш и 3, харесваш и 12 и затова пак ти предлага смяна на кутиите. Ето, от 5000 лева нагоре погледни. 4990 лева. 7500 лева. 15 000 лева.
50 000 лева. И само една единствена сума са 750 лева. Сега би ли сменил кутиите? Не. Имам чувство, че лъжеш, но това си е твоята игра. Не. И твоето право да си играеш както искаш 2 кутии. 2 кутии? 10. 10. Марти, отваря кутия номер 10. 7500 лева. Коя е втората кутия? Номер 9. Номер 9. Кутия номер 9. Елен, отваряй. Да, господин банкер. Оферта на банката е 14 000 лева. Ето това са тези твоите 3 кутии. Поправи ме, ако греша. Не можеш да ми кажеш, че това нещо нямаше да се случи. Ето, 12 щеше да запазиш, 3 щеше да запазиш и 5 е при тебе. Тук ще да я приема сделката. Офертата на банката е 14 000 лева. 14 000 лева. Ончо, това са 14 000 лева. Единственото по-високо е 50 000 лева. Погледни, 50 000 лева. Как да не ме е яд, че натисна бутона на 5 000 лева? Сега не може ли пак да го натисна? Сега кое бихме отворили в момента? Дванайсет, 10. Добре. Преди да отворим кутия номер 12, ми обясни какво е значението между 3 и 12. Кое е по-важно за теб като число? 5. Не е важно като число. Просто е моя късмет в момента, в тази игра, днеска. Уважавам си късмета. И лош да е, и хубав да е, си е мой. За 12 просто в момента имах такава интуиция някаква. И желанието ми е да видим вътре какво е. А 3? Числото на живота. Виж как хубаво се усмихва. Танчето много хубаво се усмихва, така е. Кутия номер 12. Де си отваря? Единственото, за което съжалявам, е, че ти не можа да удържиш до този момент, в който би имал възможност да натиснеш бутона и да вземеш тези 14 000 лева. Аз самия бях прекалено очуден, когато ти натисна бутона. И още повече. Тук са 5000. Имам усещане, че наистина в твоята кутия има 4990 лева. Което значи пак 5000 лева. Така е, верно. Танчо, отваря. Едно нещо ще ти кажа. Най-ме е яд само за едно нещо. Че не можахме да вземем 14 000 лева на банкера и затова много ме е яд. Защото 5 000 лева са ето тук. Ето. Затова ме е яд. Затова ме е яд, бе, човек, да. Благодаря. Писано ти е да си тръгнеш 5 000 лева. Защо трябваше да ги вземеш като оферта на банка?
Дами и господа, Ончо си тръгва с 5000 лева. Можеше да си тръгнеш 14 000 лева и мене ме е яд, че не можахме да ги вземем на банкера. Останете сега с новините по Нова телевизия и от 20 часа. Big Brother 2013. Ще видите, че всички ще гледаме. Утре вечер, 18 часа, 8 сезон на Сделка или не. Продължава.